Ехтицо. Оп. Картончето. Държи гаражната врата. Всичко е надежно. Оп. Тук малко търка. Но той ще отърка. Тук май задира. Да. И това ще го търка. Тук е интересното. Сега. Хайде, братички. Там стържаме. Сега ще стържи тук. О, пускаме. Хайде. Що така? Я? Да няма някакъв проблем за вратата. Но тя закача. Да. Нещо не са го оцелили майсторите. Гледайте. Построено от Интерпют. Врата на гараж не му сложат.